от направените до този момент класирания и резултати, които са обявени в медиите, които чухме, има един победител, това е ГЕРБ. От този резултат, колкото и не ми е приятно, трябва да поздравя и Бареков за резултата, който направи. ДПС са отново в отлична форма, както и ние. И за пореден път ГЕРБ победи столетницата. Ние не само победихме Станишев, ние победихме лидера на ПЕС в България. За тези поздравления някакви политически послания да търсим? Никакви политически послания, утре ще правя политически послания. Това, което към момента се знае и трябва незабавно да се направи. Псевдопремиера, псевдопредседател на Народното събрание, след този вод, незабавно да подадат оставка и да се махнат от местата, които са заели, несправедливо. Не само, че откраднаха парламентарните избори. Сега народа нов вод им даде, че те не са за тези места. Това означава незабавна оставка и да се махат. А предсрочни избори? Не, естествено оставката значи предсрочни избори. Както съм заявил, утре 12 часа ще дадем пресконференция, за да има окончателни резултати, за да може да се направи необходимия анализ, за да не избързаме и да кажем нещо повече от това, което е реално. Това, което имаме към момента и на което можем да благодарим, е на българския народ и на гостите. Първо Атака показа, че няма право дори да участва в този вот на недоверие, защото хората не ги искат. С кое право БСП и ДПС ще стоят в парламента с партия, която просто хората не ги искат? С кое право с това малцинство? При тези протести, при тези резултати, при този вот на народа, аз не знам Орешарски, има ли морал? Има ли срам? Знам Станишев, честита му, че отиде в Брюксел, защото аз лично, когато си правех с моите сметки, дори мислех, че може да не влезе той. Но той се спаси. Замина в Брюксел. Аз не знам, Мишо Миков, сега как ще се качи на трибуна? Като какъв ще се качиш, бе, господин Миков? Искаме от тук му махна. Като какъв? Бит, побеждаван винаги. Откъде, какво морално право, бе? Какви са тези хора? Какви са... Да, и да ми вземе кафеварка. Да ми върне кафеварка да плана. Това е срамота. Не, аз ги гледах сега по нова телевизия, го гледах. Кутев се гърчеше като червей, се гърчеше като слушаше как и викаше, бе, Ковачки и лидер не са за нас, ние не отговаряме за тях. А като караха миньорите по митингите, бяха с, тогава бяха добри, нали? Има правораздаващи органи, които трябва да задържат.